Нещо така. Общи линии. Читка ти я скачате, а не че сме във фърли на Общи линии, да. Аз искам едно местенце, малко конкретно там. Където ти искам. Виж, аз съм хилитка за ютуба. За ютуба, окей. Да, къде сме ти? Къде? Никъде, само тук ще гледаме. Мен ми интересно колебанията е така. Цак, се връща такова. Това е най-готен. Да гледаш реакциите. Това мен ще ме вържат. Тебе няма да вържат. Ще ме вържат. Аз може ли аз те разкажа? Да си бира. Може да кажеш. Аз всеки го питам, има избор. Каква е разликата? Не, аз учи си, злата надолу. От едното ще трепереш повече. Каква е разликата? Стейци, кой е нагоре? Ще трепереш повече. Принципът какво е? Ще трепереш повече. Надолу е пояко. Да падне един джипса. Те си по-долния етаж. Не, същите си. Малки капчета. Дома е ясно. Само не стъпвайте по лъжето от там. Не, закачай. Коди килограми. Искам да подписам. Момчето с дъвка. Ела се върнеш, че чупеш как. Ей, ти според нас. Смери пулса. Значи, ако бъдеш такава, Бебе, е смешно. Право и двете скачвате едновременно. Едната обез мъжа обаче, нали? Доли ви се услуга. Защо ще скача? Ще да пуснем на Борислав да те види. Ще бъде горд с тебе. Той ме е заредил. Ако не искаш, не, аз ще попадам. Сега постане, ще скочиш не са. Сега, леко. Айде, пеш. Гигабайтно. Знаеш? Ще ви кажа много. Сега сплътна надолу. А по-добре за които. Детей! Е. Хоп! Бра! Те по-яко е, човек. Яко за краката е на по-яко. Супер е. За кръцакото такова имаш обора, такова него е там. Ще те пеше. Да дръж малко. Чиста ромка си. Че пешо е къде? Скочи. Ами аз ще съм. Защото ако не да пуснем Айде още един. Че пешо и сега ще го издърпат. Ма той даже не викна, бе.
Сега аз като видях, как се свикна с мъже, Ти не му ли късва, човек? Клипчета първи. Дореш трябва да послушаш малко мъже. А, не. Чай да видим. Кой не ще трябва да послушаш? Да. Аз ти бира. Да, малко. Мама ли го? Да. Домести ли го взел? Гледам как валя като скочи. Просто почна много да нервничка. Стига си била бира пък. Да.